Voda! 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 Така, тук бие уда. Ясно ли? Топката и заобикалям чак до, за да не преча на следващия. Ясно ли? Айде, Марк, показвай. Не бързаме, добре, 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 много добре. Браво! Така! Браво, Марти! Следващия трет! Взимай си топката, Мартине! Топката си взимай! Ай, без ръце! Аз като показах, показах ти с ръце! Взимай си топката, тръгвай сами! Така, добре, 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 браво! Така, напред. Само хубаво се ръбва, се си топката. Тръгвай. Тръгвай, Мичо, така. Добре. Така, браво. Така. Така, нагласи се, сега спокойно. Шут!